Здоби, сега има на най-много 40-50 души, всъщност 60 на международното най-дългото ни събиране. Аз ще започна първо с една история, преди да вляза в темата. Историята е следната. В края на 19-ти, на 20-ти век, колониална Индия, британско владичество, Делхи. Оказва се, че британските власти там решават, че има прекалено много коби, които създават проблеми за тяхното управление, населението, и решават да стимулират унищожаването на кобрите. Как решават да го стимулират? Както може да се посетите, обявяват награда за всяка убита кобра. И индийците започват да носят, те им дават за всяка убита кобра награда. И британците се радват, че това нещо работи. В момента, в който разбират след известно време, че от крините на Делхи са набъдили много мрежи за кобри, където се отглеждат големи количества. И естествено осъзнали, че нещо не е наред, при което прекратяват програмата. И тогава тия ферми за кобри биват изоставени от индийците, които са ги отглеждали. И в резултат те са разбягали. И в крайна сметка в града се оказва, че има повече кобри в края на програмата, отколкото в началото. Това звучи като вид и за британците. Няма абсолютно доказателство, че наистина е така, но абсолютно същата история се повторила с французите в Ханой, където там е документирано, само че с плъкове. Но французите решили да се изхитрят и те казали, че ще дават награда за всяка плъкова опашка. За да не се налага да унищожават плъкове, те смятали, че като ги хванат хората и ги убият, ще отрежат опашката. Обаче след известно време забелязват, че има много плъхове без опашки. Те се оказват, че вьетнамците ги хващат, подрязват им опашките и ги пускат пак да се размножават, защото по този начин нали, се подпомага процесът, така да се каже. Това е нещо абсолютно документирано. Така че, наистина, интересно се е получило. Мисля, че не е изненада за много от хората, които се занимават с HR, този ефект, така наречения кобра ефект, който се е получил. Колко от вас се занимават с управление на хора от към HR гледна точка? Може ли да стигнат ръката? Така, може би една трета. И колко от вас тук присъстващите психолози? Също долу горе една трета. Така, защото има неща, които ще спомена, някои ще се запознати, някои може би не чак толкова. Това, което ще представя, се базира на всъщност изследванията, направени от тази семейна двойка, всъщност, Нил Доши и Линдзи Макгрегор. Няма връзка нейната фамилия с онзи Макгрегор от теория Х-Y, често съвпадение на имената, но за мен те наистина са направили пробив в областта на мотивацията и HR науката. Нещо, което аз отдавна търсих и затова, че тях толкова интересува непрекъснато. Книгата се казва Prime Perform и аз не съм сигурна, че съм го примерила както трябва. Под заглавието е как създаваме култури с високо ниво на представяне в работата чрез науката за тотална мотивация. И всъщност тонът, това, което Биляна спомена, е точно тотална мотивация, съкратено. Какво е това нещо? Сега преди да кажа за тонът, ще кажа няколко думи за това, което ни се случва, средата, която ни възникаля, бизнес средата, пазарната. Да кажа какво е първото представени, какво точно Нил и Линдзи какво разбират. Каква е връзката между фирмата култура, мотивация и представяне в работата и кои елементи на фирмата среда влияе върху представяне. Това са нещата, които ще бъдем обсъдим, но с надявам се тук на един час, не знам дали ще успее. Ще гледам бързичко да говоря и се надявам да не се разкачвам, защото имам проблем с гърлото. Някои от нещата, може би сте ги виждали на предишна моя презентация, аз това много бързо ще ги кажа, но какво всъщност се случва с бизнес средата. Мисля, че това почна да става доста популярен този термин, който колко от вас знаят какво е ВУКА. Биха ли се вдигнали ръката? Не чак толкова популярен явно, така че ще го обясня. Идва от първите букви на тези четири английски думи. Volatility, uncertainty,
амбигуити, съответно и менчевост, несигурност, сложност и неопределеност. Живеем в вука среда. Този термин е въведен от военните най-напред, описвайки терени, сложни терени и други условия, където войската няма как да си каже точно какво да прави. И се оказва, че в момента всички ние сме в един такъв вука свят, където има толкова много от тези елементи, че вече познатите ни модели почват да буксуват. Мисля, че всички се съгласят, че промените стават страшно бързо. Технологиите се развиват страшно бързо. Това е една крива на развитие на технологиите, почвайки от Гутенберг, пурбовата преса и разни други технологични новости за човечеството. И естествено виждаме, че много се набързват нещата експоненциално. Всички имаме достъп до неимоверно много информация, най-вече сме свързани. Това е голямата разлика всъщност в днешното време. Голямата разлика през последните 5-10 години всъщност. Чрез социалните мрежи, чрез други начини почваме да общуваме много-много по-тясно с много повече хора. И вече много повече се опитваме мнението на други ползватели на каквото и да било, отколкото да гледаме рекламите и да вярваме на рекламите, които фирмата дава. Така че имаме голяма прозрачност за това какво се случва във всяка една фирма, за всеки един продукт, мнението на клиентите му. За първи път се случва да има толкова много информация, че клиента, за първи път бизнеса всъщност, да знае не по-малко, в повечето случаи така, не по-малко този, който продава услугата. И това е наистина много. Аз се говоря с хора в търговски вериги шефа, така, те, клиентите знаят повече от нашите консултанти, телевизори, там разни друга техника, всичко знаят. Много лесно става навлизането на нови играчи на пазара. И се получава някаква конкуренция. Непрекъснато нови неща излизат, нови фирми се появяват. И в резултат на това клиентът е все по-разглезен, все по-силен се чувства, защото има огромен избор, огромна информация за това как да избере. И всъщност официално, според Harvard Business Review, ние сме в верата на клиента някъде от 2010-та насам. Което обаче поставя ни много големи предизвикателства пред компаниите. Най-вече това, което казах, до сегашните модели, които с години са работили, вече започват да не дават добри резултати, има достатъчно добра статистика за това. Стратегиите, които фирмите са свикнали да разработват така за дълъг период време напред, се оказва, че още в началото на изпълнението на стратегията става нещо и се налага да е преосмислено и сте много неща се обърнат. Най-вече всичко това, което споменах, води до един все по-кратък живот на фирмите. Появяват се някакви нови играчи, разбутват статуквото и фирми, дето не сме мислили, че може да фалират, като се почне там от Kodak, Nokia и се стигнат до по-скорошни примери. Знаете, на търговските вериги по едно време, тук почнаха масово да фалират, практики да фалират, Баумакс, който очаква, че такива неща могат да се случат. И най-вече, всъщност, това е всъщност живота на фирмите, който не прекъсна намалява, едно време е бил 50-60 години средно. Сега е причина дни и с тенденция да става все по-кратък. Става въпрос за фирмите в топ на стандарта на пур класацията на тях говорим, че са по-бързо и за нея и ще бъде. Но също така и печалбите им намаляват. През финансовите им резултати се влошават, това нещо има абсолютно ясна тенденция към това нещо. Най-вече всичко, което казах за клиентите, важи за хората. Все по-трудно фирмите се намират хора, все по-трудно ги задържат, особено в някои индустрии, нали, много добре знаем чувствителната тема с хората в IT индустрията, там е направо болестно положение. И наистина няма хора. Естествено, това много апокалиптично звучи и въпросът е какво да се прави. И се оказва, че има тайна и някои фирми са разкрили, при тях няма такочувство, при тях няма, няма проблеми, при тях не само не намаляват резултатите, но напротив, непрекъснато увеличават финансовите резултати и стават все по-добри. Тук са дадени примери от едни добре изучени фирми, американски, България още няма толкова статистика, но тук влизат, например, известното Southwest Airlines, която е единствената авиокомпания в света, която няма, както е създадена, няма загубена 3 месеца с загуби. Винаги е била на печалба.
Влизат Starbucks, влизат Costco, една много уникална верига в щатите, която хората се плащат, за да ходят по завод по нея. Купуват си путни карти, тъй като уникално място, да им раздаваме на тях слава. Влизат, както виждат на Google, влизат Whole Foods, много също уникална верига и така нататък. И може да видите каква всъщност е статистика на техните финансови резултати. 2-4 пъти по-висока продуктивност и възвръщаемост на инвестициите имат спрямо от другите компании. Естествено всички ще се запитат каква е тази тайна, какво правят тези компании. Това, което другите не правят. И общо ето доскоро, това, което знаехме и аз като консултант, казах, всички те имат уникална култура. И като ме питат фирмите, на които ги консултирам, добре ли и как се създава такава култура, и аз казвам, ми трябва да обичаме хората, любов, там, те да не обичат и разни такива, нали, емоционална връзка да създаваме. И менеджерите, като го чуят това, и казват, то летанчите с тия емоции, с тази любов, моля, нали? И обществото много трудна работа беше да се комуникираме и така някакъв с някой успява да са по-любовно да строим. Разбирате, кое е предвид, нали? Ориентирани ли от хората, любов, в смисъл обичат хората, обичат да помагат на хората, но стандартните менеджери го нямат това нещо. И аз непрекъснато търсих нови неща, чета като ненормално, Боже, как да комуникирам с тези хора, как да ги убеждавам. Като и аз самата не бях съвсем убедена, нали, че тая любов няма да какво ще убеде, не знам какво. И в момента, в който попаднах на книгата на Нил и Линдси, си казах, аха, това е философски камък, дето го търся толкова време. И сега и вие ще имате възможност да научите за този философски камък. Преди да продължа, ще кажа един интересен експеримент, с който те всъщност почват техните презентации. Имат много страхотна презентация, която направиха в Google, сравнително скоро. Пред Microsoft също, те сега обикалят големите IT компании и канят, за да разберат за какво става въпрос. Но експериментът е следния. С 2-годишни деца се провежда. И да кажем, спри детето е там от фония ъгъл и му дават някаква играчка, тук може да видите, такава някаква течка, свиреща, нещо забавно за детето. С време на известно разстояние стои експериментаторката, която детето не познава и прави нещо с гъба там, някакви пликове неща и по някое време обаче ушким случайно изтърва зад масата нещо и почва се протяга и дава звуци на лицо. И достатъчно силни звуци, за да чуе детето и да й обърне внимание, че нали си изтървала там и не може да го стигне това, да го изтървала. При което колко процента от децата според вас се зарязват с веселата играчка и отиват и вземат това нещо и го дават? Да дигнат ръка тия, които смятат, че е под 50. И колко са тия, които са над 50%? Останалите, да. Не, може да ме възпрашали се, като не знаят, защото се почта да не гласуват. Да, значи наистина над 50% е, но тук може би ще ви изненадам, 90% от децата стават, отиват, зарядат си играчката, помагат, това се повтаря многократно. Целта на експеримента е било да се види дали могат да бъдат стимулирани да бъдат още по-кооперативни. Значи това да сме кооперативни, да помагаме на другите ни е вградено, който е чел мотивацията на Нория и Лоренс, ги знаят тия неща, те се откриха, невронауката откри, че имаме неща, които са ни вградени. Значи там, където няма такава кооперативност, там нещо се направи специални процеси, за да я махнат от естественото желание на хората. Аз наскоро научих за една така фирма, където новите хора, голяма фирма, много пари дава за HR и нафо, не им помагат. Отива някаква там позната и казва, искам помощ, мъчи се там нов човек и те директно казват, ми няма да ти помогнем. Тук при нас сама се оправиш. Това просто мене ме порази наистина, как са го постигнали, но явно, както казваш, един много капризен на времето американец, имахме като говори по кореспонденция, той веднъж
си поръча супа от праса, това като сервитьор така, какъв химически процес е използван да извлечете вкуса на праса от тази супа от праса, нали? Те тези какъв ли процес е използван да извлекат естествената склонност на хората да помагат? Но, те какво правят? Решават, нали, как да повишим кооперативността на децата, като им даваме, като ги хвалим и така сме браво, браво детето всеки път, нали, когато то даде, подаде там различното нещо. И другия начин е едно с похвала, другото с... Какво? С... С наградка. Като кученцата, нали? Освен да пляскаме и да му казваме браво, можем да му даваме нещо там, бомбонче или друга малка играчка или нещо такова. И тук сега въпрос е, какво се случва, нали, според вас, това как се отразява? Колко процента, например, при наградката, колко процента продължават да го правят това нещо, да бъдат помощници? От 90 на 100 според вас, другите смятат, че не няма. Да. И се прибавят някакви нови, нали, идеята. Така очаква човек. Да, казахме, че има, нали, контролна група, дето нищо не им правят, има такива, дето им дават похвали и се оказва, че леко намалява. И което е малко неочаквано. Но интересно какво става с групата с наградките. Значително намалява. Значително намалява кооперативността. Сега тук, който е чел книжката на Дан Пинк, не е изненадан, вероятно. И също един голям съвет към родителите, не давайте на децата си пари за шестици и такива неща и не им обещавайте пари за успех, защото това сигурно ще ги демотивирате от учебния процес. Аз съм много благодарна, когато родите, че никога никога не съм ми давали или съм обещавали парични материални награди за ученето и може това е запазило от мен тази страна към учене за щастие. Но, да се върнем към това, все пак, нали, този експеримент е интересен, но той не е новост. Нали? Ние ги знаем тия неща. Тя много ги знае от 70 години. Нали? Че парите, всъщност, не... има толкова много изследвания, които показват абсолютно негативна корелативна връзка между възнаграждението на топ-менеджерите в американските компании и перформанса на компаниите. Отворете, служете в Google CEO с performance, correlation там с incentives или възнаграждение, ще ви излязат един куп изследване, което казва, че колко повече плащаме на топ менеджмента, толкова по-зле се представя компания. Това е нещо, което се знае от години. Така че това не е ново. За някои от нас може би не е ново, но е факт. В смисъл, хора, които занимават с психология, с HR, мисля, че не знаят това нещо. Всички знаем, да, но HR-ите, че парите са хигиенен фактор, т.е. те от някаква степен нататък не влияят, дори не влияят негативно, обаче от някаква степен пък надолу могат да демотивират хората. Т.е. има си някаква златна среда, която трябва да плащаме. Ако плащаме по-малко от нея, хората се демотивират, но ако плащаме повече от нея, началото няма значение, като плащаме много повече, нали, почва да действа отрицателно. Това е, нали, на Херц, тия, които се занимават и знаят тия неща. Така, да се върнем на това какво е представене. Сега аз тук ще дам някои слайда, които също от години ги показвам, моите студенти ги показвам. И аз им казвам сега, за да имаме добро представене на компанията, устойчиво, нали, устойчиви резултати, какво е нужно. Нужно е хората да работят с добро представяне в работа, да имат, нали, това перформанс, индивидуалния перформанс, да е както трябва. Поведението на всеки един човек, на всеки един момент в фирмата, това включва да правят всичко, нали, правилно задача, да правилно начин, дисциплина, отговорно поведение, сътрудничество, внимание към детайли, любезно, всичките неща, дето искаме да правят хората на работното си място. И как се случва това? Нали, това съм го преподавала с години. Трябва да имат яснота, какво се очаква от тях, да имат способностите, ресурсите и да имат мотивацията. Нали? Да знаят какво трябва да прави, да може да го прави и да иска да го прави. И това всичко го знаем. Сега тук, за тия, които може би не са ме чували преди, да кажа много набързо, че мотивацията, това да искаш да правиш нещо и да го правиш, е въпрос на емоция. Нали? Това е изцяло в основата стои емоция.
психолозите също давно знаят, на психолозите отдавна го знаят, че действието е притихнато от емоция. Има доказателство, невроноката го доказва отдавна. Има случай там с един, дето му се забила бръчка, загубва способността да изпитва емоция и загубва способността да взема решение и да действа. Стои като парализиран, не знае какво да вземе, защото решения се вземат с емоционалната част на мозъка. Нямам време да се простирам на тая тема, но истината е, че тези емоции и тези, нали, внушения, какво да правим, как да правим, те се формират на подсъзнателно ниво. Те не са някакви бурни емоции, те са някакви много фини, които действат и ние не ги осъзнаваме. 95% от това, което ни кара да правим нещо, което правим, е формирано на подсъзнателно ниво. Само 5% на съзнателно. Това казвам много изследване на тая тема, но за това говорим за... че всъщност основното е подсъзнателно. Има такива експерименти в магазин за вино, пускат френски шансони, народът купува френски вина, пускат италиански консоленти, народът купува италиански вина. Но като ги питат наистина, защо са купили точно това вино, винаги имат някакво рационално мислене, което няма нищо общо с музиката, а музиката е единствена, която действа директно на емоциите. Така че, нали, нещата са много сложни, да имаме ситуация, интерпретация на това. Емоции се създават от там и до решението, действието, намества се раса, артикуларната активираща система, дето усилва негативните сигнали, т.е. ние по естествен начин гледаме, по-черно гледаме на нещата, притъпява позитивните, има еволюционни причини за това. И даже по-сложно, защото това интерпретация на ситуацията зависи от нашите вродени подтици, от нашите убеждения, нали, това хора, които занимават с почин, ги знаят тия неща. Тук няма нищо ново, но е много сложно. Ние си мислим, че знаем къде вземаме нещо. Точно за това менеджерите правят грешки непрекъснато, защото те толкова неща им влияят, те въобще не ги осъзнават какво им влияе, какво не им влияе. Съберат са много хора, по-някакси се напасват в процеса. И крайна сметка, ние казахме, ние мотивацията зависи от организационната култура. Точно това са тия несъзнавани неща, писани, написани правила, процеси, всичко, нали, което се умешва в някаква амалгама, действа подсъзнателно на човека. Той изпитва някакви емоции, дали да е мотивиран, дали да не е мотивиран, колко да е мотивиран, какво да прави и го прави. И тази култура зависи от средата, естествено, инфраструктура, структура, всичко, процеси, практики, системи, комуникация, лидерство, всичко е в една амалгама и от нея зависи. Как? Разбира се, повече менеджери мислят, че зависи от парите, все още много менеджери мислят, че зависи от парите, доколко сме мотивирани, въпреки че и най-убедените в това нещо, според мен, почват да осъзнават, че май не е съвсем така, и че само с пари не става мотивацията. Но, какво казват Линдзи, да се върнем на това, какво е перформанс? И аз да ми обяснявам тук разни неща. Обаче, правилните задачи по правилния начин. Какво значи това? Правилно от чия гледна точка? Правилно от гледна точка на шефа, от гледна точка на правилата на фирмата или от гледна точка на клиента. Или, като си зададем този въпрос, сме се сблъсквали винаги, нали, как някой действа точно по правилата и ние казваме, тази фирма повече няма стъпа, защото имате супер идиотски правила. Ти не можеш да мислиш правила за абсолютно всичко и като си някакво изключение. Това ми се е случило някакви абсурдизми просто с някои банки. Даже с Тоската искахме да отворим сметка и отивам с току-що излязното решение в една от банките. Така, не трябва да следва актуално състояние. Викам, как може да е по-актуално това излязло преди една седмица, актуалното е две седмици. Ема не от нашите правила пише, че трябва актуално състояние, за да отворим сметка. Нещо ми имаш не наред с правилата. И аз си казах, нито нямам тук да отворят и на друга банка. Така, значи, има два вида представяне и това е първият принос на Линдзи Нил, Линдзи Макгрегор и Нил Доши. Те казват, има два вида. Едното е техническо или процедурно, когато ти следваш правилата мот-а-мот. Точно както следваш инструкцията, това, което ти е казано, шефа, който е измислил, ти го правиш. Другото е адаптивно представяне, при което ти, така се каже, следваш извън правилата. Или пък вземаш решение в ситуация, където няма правила. А те в днешно време са все повече такива, защото тя, нали, средата са толкова бързо се променя, че не успяват менеджерите да измислят правила. Те не успяват да разберат, че трябва да измислят правила. Точно това, което Дамян каза, защото те нямат такова реално време информацията не стига до тях за пазара, какво се случва. И те там се стоят в кабинетите и, нали, каквото ми се измислили, обаче тът просто нямат информация. И
нямат възможността да вземат решение, ясно какво се получава, но така или иначе трябва да разделим тия два перформанса. И всъщност тук се връщаме на каква е тайната за организациите, така наречените вуга организации, както аз ги нарекла, които се справят добре в вуга среда, е, че те имат точния баланс между, постигат всъщност точния баланс между тактическо адаптивно представяне, създавайки такива практики, системи, лидерство и така нататък, които осигуряват тези две неща във фирмата едновременно да действат в нужната степен. Сега има за различни бизнеси, някои бизнеси не е нужно да си много креативен, нали, в някои фабрики, в счетоводно, например, много креативен счетоводител, но все знае какво може да направи. Но в IT индустрията, т.е. съотношението, нали, е различно. В IT индустрията може би колко е адаптивното, колко е другото, тие, които са IT хора. Моля? Но грубо, колко бихте казали, че е важно човек да има адаптивно представяне, колко... Оля? 100% адаптивно, някой казва. Но да кажа, че поне 90% сигурно въжи. Скоро говори с някой на тази време, като да според мен 90%. Както да е. Добре, нека да след това ще, нали, имаме дискусия. Да, съгласна съм, но просто се притеснявам за времето. Със сигурност, нали, тук говорим, очевидно, че трябва да има някакви правила, нали, със сигурност, но въпросът е, че има страшно много неща, не може да караш правила. Разработка на софтуер е точно това. Нали, точно човек да измисли креативно решение, много често няма как да го опишеш с правила. Ще креативността, нали, няма как да вкараш правила, няма как да измерваш с правила. Обслужването на клиенти също е такова нещо. На днешните клиенти, на едновремешните не. Ние едно време на соц. Време се примиряваме с всякакви бюрократични чиновници и клиенти. И с всяко вид обслужване нямаш никакъв проблем. Обаче на днешните клиенти, за да ги обслужиш, трябва да си много адаптивен, трябва да си много гъвкав. И ако не си, той веднага отива при конкурента, който е малко повече. И това принуждава фирмите. Защото ти не можеш да кажеш колко сантиметра да се измисли това. Точно, нали? Как поела мускул, че как да трепне, нали? Така че клиентът да усети дружелюбност, а не досада. Нали? Това нещо няма как да го измерва. Сори. Така че, в крайна сметка, да, говорим за... Ти имаш ли по-пойнта, че трябва да се смеш? Няма. И сега ще се включа. Не мога да го включа, но мисля, че е ясно. Нали? Тук и имаме това вида перформанс. И сега другия въпрос е, добре, като толкова важно това адаптивно представяне, от какво зависи. И всъщност това, което те казват, зависи от това колко добре работим, колко добре се представим, особено колко добре адаптивно се представяме. Това е точно този енгейджмент, който всички ние го търсим, го гоним в хората и се опитваме да го създадем, да не бъдат като работчета, да бъдат истински ангажирани, да бъдат истински мислещи. Когато дойде клиента или когато трябва да свършат някаква задача нестандартна. И това зависи от това, защо работи тази работа човек. Сега, по принцип, всичко е субективно. Значи, аз като ви кажа, че 95% от нашите мотиви за каквото и да било, не ги осъзнаваме, нали сещате, че няма как да ги измерим. Защото можеш ли ти да кажеш, да направиш анкета, която да кажеш на хората, моля да пишете несъзнаваните от вас мотиви в работата какви са. Къде да знае човек, нали? Какво си има представа? В този смисъл дори нещата, които днес ще представят, също са субективни, защото няма как да измерим нещо, което изцяло не съзнаваме, нали? Но може да измерим това, което малката част от него, която е съзнаваме, което ще е много заблуждаваща, но може ли някакво косвено да мерим и те са намерили един такъв начин, който е малко по-добър, защото знаете, за енгейджмента се правят едни големи въпросници, пак не става много ясно, всъщност какво ги ангажират тия хора. За удовлетвореност, нали говорите ли там анкетите, никаква работа не вършат анкети за удовлетвореност, ама никаква, за като информация за как да мотивирате хората. The Why of Work има такава книга на Дейв Урих, и аз съм изчела дори като всички всякакви
Лимон, но люди и Нил по-добре ги обясняват нещата и по-хитро. Те казват нещо много просто, нещо много просто. Аз между прочим съм завършила математика. Точно за това не ми харесваха всичките тия любовни истории с персонала, че трябва там емоции на нам боси и коучинг, нали, да им бръкваме в мозъците по някакъв начин. Те сами да се сетили какво трябва да правят, ние да им казваме и така нататък. Защото аз съм математик, завършвала съм информатика, израсвам семейство с баща инженер, брат също информатик. И някакси много беше неразмито, много размазан по зоната на здрача. Исках нещо по-ясно, по-просто, по-разбираемо. И най-вече да тръгвам с тия там по върховете, да не ми се смеят, защото те редовно се смеят, като почна да говоря за емоции. Така че оставих и чул твоите емоции, моля да се смели, кажи нещо по-сериозно. И най-вече пари. Говоря не само пари, но и как да ги обясна. Така, те казват, има 6 основни мотива за работа. Тя всички тези 6 мотива, те ни влияят. Между прочим, презентацията, която след това ми прати една, ще ме прати, но няма да я праща масово, просто който ми поиска, ще ме дам. Първият най-голям мотив, най-силен е когато ти се кефиш на самата работа. Когато работата за тебе игра, когато работата е удоволствие. Тогава си най-мотивиран, най-силен ти е и тактически, и адаптивен и всякакъв перформанс. Ти просто имаш страст в работата си. Точно това е, което... значи науката подкрепя абсолютно това, което Дамиан каза. И това много ме радва, всъщност, защото е за малко тъпо да се получи, че... да ви кажа неща, дето да се противоречи с практиката, нали? Но за щастие науката го подкрепя най-много за работата. Вярва, че колкото е по-отдалечен мотив от самата работа, толкова по-намалява действието или изчезва, или става негативно и така нататък. Колкото е по-близо самата работа, толкова по-силен е мотив. Най-силният мотив е когато се кефиш на самата работа. Втория силен мотив е когато те кефи резултата от работата, когато те кефи смисъл на работата, ползата от работата за човечеството, за клиентите, за другите. Например, медицинските сестри едва ли ги кефят някои манипулации, които правят за болните пациенти, обаче те са много мотивирани, голяма част от тях, от това, че помагат, спасяват човешки живот и така нататък. И третия мотив е, те го наричат потенциал. Това е когато те кефи работата, защото тя те развива, тя ти дава възможност, self-actualization, нали, дето смъртно отношение по масло, дава ти възможност да израстваш, стъпка към други някакви твои лични цели, които си поставил да покриваш някакви други върхове. И това също е една силна мотивация. Това са така наречените директни мотиви, които са да свързани с работа. Те увеличават, те пряко увеличават адаптивния перформанс. Тактически всичките мотиви го увеличават, всичките 6 мотива го увеличават тактически, обаче адаптивния само тия 3 го увеличават. Другите 3, тук вече става интересно, те го намаляват. Това казахме парите, когато са от някъде нататък. Всъщност, да, когато се влияят на адаптивния перформанс парите, всъщност те увеличават тактически, но адаптивния перформанс не влияят парите. Какво влияе негативно? На първо място и най-малко влияние всъщност има така речене емоционален натиск. Когато вършиш работата, защото смяташ, че е престижна, защото би се срамувал да я напуснеш, там от близките си или нещо друго, ще някакви такива емоции. Срам, страх, някакви други емоции, но тогава действа негативно, но нали, не чак толкова, че не чак толкова. Економическия, тук говорим сега за адаптивния перформанс, вие да правите разликата, гейшното точно. Економическия натиск, когато имаш работа заради пари, и парите са ти в основата, и това е. Тогава много зле се отразява на адаптивния перформанс, тогава правиш точно такива неща, че да, нали, да спечелиш парите. И най-негативно е, когато ти толкова се отдалечил като работата, че не може да кажеш всичко, що я вършиш. То някъде там забутано в подсъзнанието, що я върши тази работа, може да кажеш. Понеделник я вършиш, вчера си я вършил, днес я вършиш също утре. Така, живееш ден за ден, страшно много хора са така, между прочим. Тази зала едва ли има такива, но аз познавам също, нали, такива хора, дето въобще днес работя,
включва мотивация, силно осигуряваща и тактическо, високо и тактическо и адаптивно представяне. И са измерили начин да го измерват, което е най-интересното. Обзовето някаква формула такава си взели, която аз няма да влизам подробно, защото няма време, но как се мери с 6 въпроса, които ги задават. Те за сега са на английски, но впрочем така, че аз влязах във връзка с тях. Вече се говорим, разбрахме се, че ще ви представим за Августус на Европа, че ще ми помагат тук да започнем такива изследвания за български фирми, защото пък се оказа, че в тия въпроси са зададени за американска среда, но тъй като са почнали в Близки изток да работят, трябва да променят формулировката на въпросите, може би и за България ще трябва. Така че сме в някакъв процес на стартиране на всичко това нещо на българска почва и много се надявам с тях това да мога да го осъществя. Така, но тези въпроси са на възможни отговори и с тази формула получава се така наречени фактори за тотална мотивация, като при първите са умножават по коефициенти тия директните мотиви, от тях се вадат коефициенти, пак умножени по коефициенти, но се изваждат, забележете, индиректните мотиви, се получава така наречения тонов фактор, който всъщност показва колко добре фирмата успява да постигне висока и адаптивна и тактически перформанс. И общо взето можем да кажем, нали, формулата е някаква такава, нали, да сме силни на директните мотиви и не толкова силни на индиректните мотиви. И сега какви интересни неща се наблюдават, като наблюдаваме то. Значи, организациите, които имат хайпер, имат и директни високо тактическо представяне и високо адаптивно представяне. И те са най-добрите. И те са тези, които много добре се справят в глухата среда. Там, където имаме някакъв емоционален натиск и така малко се разсейва в хората, има ефект на смущение, т.е. имаме някакво изваждане, но не много, най-вече идващо от емоционалното. То ви го знаете, нали? Те го демонстрират по много интересен начин с едни математически задачи, дето студенти ги решават, то студент от MIT. И решават прекрасно, когато го правят за кеф. А в момента, в който обаче казва, сега ще ви следим време, ще видим кой първо ще свърши, така нататък, има някакво състезателно създаване между тях, емоционален натиск, те почват по-бавно да го правят. То ние знаем, почне някой да ни гледа. Затова казвам, не ми стоя зад врата, нали, защото да си свърша работа. Нали сте го чували, като да застане шефа отзад и вие не може да си свършите работа. Нали? Трябва самата да си свършите, защото той ви създава емоционален натиск и не се получава работата. Но това не е толкова страшно. След това е така речен cancellation ефект, когато имаме висок tactical performance, обаче имаме нисък най-вече чрез точно някакви финансови стимули и други, започва да намалява адаптивния перформанс. И всъщност се получава тази картинка. Един вид едното се неутрализира с другото. Обаче, което е интересно, че това нещо работи добре в началото. И обикновено тактикал перформанс увеличава. Създадем някаква нова схема за възнаграждение и нали, в един момент хората почват много добре да работят. Много така се забързват с парите. Разбира се, нали, внимават за адаптивния, нали, да не направят някакви рискове или може да намалявай склонността да опитват някакви неща. Но да кажем, че началото изглежда всичко много весело. До момента, в който се появява нов вид перформанс, така наречен maladaptive performance, който всъщност започва да правят неща, които са насочени точно да получат парите. Това винаги се случва, всеки, който е в HR го наблюдава и се получава така наречен кобра ефект. И това е нещо, абсолютно винаги хората са много хитри и винаги намират цаката на всяка схема за бонус. Който е тук от HR-а, не може да го знае това нещо. И това е една от основните работи на HR-ите. На мен също ми беше едно време много основна. Такова по фирмите и консултирам по правилни схеми. И защото те в защото са били в McKinsey тия, нали, наши хора. И се прави точно това, което аз се правя в Deloitte & Ernst & Young. Общо да се сходи да бюрократизират фирмите, да вкарват всяка схема, които много увеличават перформанса на към тактикъл,
обаче го намалява тук към адаптив. И аз в един момент също като правя това нещо, в един момент виждам, че ходим и по фирмите, вкарваме ред и не скарваме душата, те престават да работят както преди. И всъщност фирмите си казаха, ние какво правим? И една техническа верига сервизи, бяха дали 100 000 лева за консултантски услуги и менеджерите на сервизите ми казаха, Таня, те нашите хора сега работят по-зле от това. Какво говорите вие, да говорим по-зле? Младите като ги назначим, началото с голям път, защото те нали техничари, след 3 месеца вика вече са сварените зайди там жаби, вече нали никаква мисъл, никаква инициатива, само нали там колкото да помина ден, това е. И аз тогава разбрах, тогава ми пусна тук предишната си фирма и казвам, трябва нещо ново, вие по-зачета като на нормална, вече 2 години като на нормална, сега вече разбрах. Тук сега почват много интересни неща, като почват да изследват, ясно, че не стига времето, много бързо ще ни мина, изследват тонко в различни компании, какво се казва, че точно ние с хубавата в национална култура имат най-високо в Косово, Southwest Airlines, най-известен United, който ми гледат днешните презентации, те да бяха потушили китарата на канадския рок, без те се оказват с най-високо тонко. Whole Foods, нали, другите страхотни корифеи в ритейла. Starbucks с най-високо тонно от техните конкуренти. Apple магазините са с най-висок приход на квадратен метър от магазин от всички, в целия свят. От бижутерините магазини от всичко са най-високо. Те никой не изкарва повече пари от Apple, отколкото Apple. Дали на квадратен метър от търговска площ. И тя като готова е два пъти нещо по-високо от всяко останало. Общо взето много статистика има, но са правени експерименти с такива центрове за телефонни продажби и това са резултатите. Нали? При стандартите, това както сега се управлява центровете, са там да измерим колко минути, колко нам косичко е, натиск, пари, бонуси, нам коси, като променим схемата и те са го направили това описано в книгата, става почти двойно повече като раздат. Това обяснява всъщност и защо стартъпите в един момент, като се разраснат, като имаме скел, защо в един момент почва да запада фирмата, защото точно това стигат си на мотивацията и на нали, момента, който се въведе вече голямата бюрокрация, и нали, тонкото вече почва да се смалява и нещата тръгват на зле. И сега тук е най-интересният слайд, може и с него да приключа, ако нямате време за повече да слушате. Какво трябва да правим? Какво увеличава тонусът? Ма то това е само част от картинка, защото се окачва неща, дето отделно може да увеличат тонусът, примерно с 10 точки, обаче заедно може да увеличат с 30. Тоест има много изследвания, направих книгата, е пълна с примерите върху 50 души. 50 000 души са правени изследванията, публикуваха в края на новата година в Harvard Business Review от тяхна статия. В момента е абсолютен хит в големите компании. Те още го осъзнава, защото по-мълно го осъзнаеш. Но ние дето се мислим, че лидерът коуч, любов и нам какво си не. Значи най-важно се оказа как организираш хората, как организираш работата, как организираш съдържанието на работата им, това се оказа, че най-много просто се кепят на това, което правят. А второто нещо се оказва как им даваш възможност да видят смисъл на това, което правят, доколко те виждат клиента. Затова толкова популярен дизайн thinking в момента, защото там ти ходиш при клиента, ти виждаш, емпатизираш с клиента, виждаш какво правят, виждаш полза по това, което правиш. Кариерни пътеки. Аз имам един клиент, дето са довели коучи на нас като чудеси, обаче нямат кариерни пътеки. И то кариерни пътеки да са смислени. В IT компанията минимум две. Отделно за програмистите, отделно за менеджерите. Това, че го мешваме ужасно в повечето компании. За тия с геймерите три. Една за програмистите, една за менеджерите, една за арт хората, дето там правят услугите. Минимум. Много мога да говоря на тази тема. Подкрепяш колектив, защо? Защото той намалява емоционалното напрежение, защото знаеш, че хората са ти за гърба и се канцелира този негативния ефект на емоционалното напрежение. Планиране на ресурсите. Чак след това идва на лидерството. Но то не е никак малко, 50 точки може да доведе до доброто именно лидерство. И чак след това идват възнагражденията, които всъщност влияят, обаче, пак казахме, от някаква степен нататък влияят зле.
Менеджер много, много добра работа върши и се доказва, така да се каже на практика, точно че се гледа на домка, че менеджер, това са всъщност и демокрацията, тя влиза в това число, нали? Точно тези, те го наричат adaptive governance, където всъщност нямаш иерархична система на управление преди това, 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 а имаме адаптираща се, която е точно борави цялата информация в фирмата на всичките мисли на това, което е правило в Unicoms. И управление на атестацията, тия атестации, значи не да ги премахнем съвсем, защото аз по едно време почна да казвам, че хора махат атестацията, те са вредни. Не, просто мислят по нов начин, но нямам време да го обяснявам. И сега тук, завидете, че е много интересно всъщност. Тези, които са стандартните менеджери на всичките компании в повечето, те използват моркови тояга предимно. Аз го наричам така, те го наричам с някакъв по-сложен израз. Те използват много силни индиректни мотиви. Пари, страх, заплахи, еднакво наказание, злоби и причините директни. Те са най-зле. Впрочем, нарциските егоцентричните менеджери, каквито има много по-високите етажни власти, защото те в личната система се концентрираха. Те са населението 1%, обаче системата ги избутваше нагоре и сега са 20-30 някъде по високите етажи. За тях друго няма. Те не разбират нищо друго, освен това. Почваш да им говориш, аз вече попадам на такива, имаш шеф такъв по едно време. И просто те не могат, другите неща не могат да ги променят. Така че ако си имате работа с такива нарциси, просто няма управление там. Психолози ще ми кажат, моя дъщеря е психотерапевт, ще го кажа, тя беше в залата, не знам дела ще го кажа. Тия, които са нищо не правят, значи това е голям шанс за българските семейни компании, между прочим, защото те до сега нищо не са правили и частко. И така се каже, не е имало някакъв мене да ходи да ги повреди. Е, те в предговора на книгата се извиняват на хората, чието фирми са повредили, бидейки консултанти на разни големи компании. Аз ако напратиш книга, също ще го направя, защото аз въведох стандартите за HR, създава комитет по стандарти в HR асоциация. Аз основах HR асоциация, с това се занимава да уча хората как да бюрократизират компаниите. И миналата година, като се оттеглих от този комитет, каза хора, ние сме на грешен път. Той работи, то не че е било лошо, той е работил преди, но звука света не работи. И всички си викат там, че се е чало, нещо е станало. Обаче, какво да я правим, показваме. Така, казах, че те са окей, в смисъл по-добре са от другите, но които се управляват по патриархален начин, така с любов хората, те са окей. Така да че като сега сте, дето хендали много силни директни, хем пък всичко пробват, нали, всякакви такива. Сега ще правим, ще отвеждаме някакви нови неща, ще да редизайнваме фирмата, да пробват всичко. Те да се окажат са малко по-зле от тези, малко по-добре от тези нищо не правят. И вече хай-тонно са тия, които намаляват индиректните мотиви и увеличават директните, те са най-добре. Разликата е много значителна. И просто много добре описано кое как се прави. Аз сега съм влязла в контакт с едно голямо издателство, да превеждаме тая книга, да издадем на български, защото за мен това ще е хита на десетилетието в HR-ската наука, убедена съм в това нещо. Но след това още не го открил. И има голям проблем да го открие. Има много трудно ще въведе това нещо, защото много неща трябва да се преобърнат в главите. Има психологически и икономически причини, по които няма да станат нещата. Психологическите са тук за хората, които са психолози, знаят тези неща. Ние имаме повреди в мисленето, грешки на мисленето, така рече когнитивни изкривявания. Например, едно от нещата е, че когато нещо не върви, ние сме убедени, че от хората. А то от системата, обикновено. Когато нещо не е наред, ние всъщност човека е виновен, даже да кажем човека, ще го сменим, но това е когнитивна грешка. Когато се научим и те ни учат как да дава обратна връзка, т.е. сам жде сме го учили, Боже, абсолютна глупост. Съвсем не значи, че трябва да се дава обратна връзка и те го обясняват. Това е фундаменталната перспективна грешка. Самосплощат предсказания. Много интересно, но няма да влизам в подробности. Икономически причини. Такава индустрия създадат последните. Не всъщност индустрия за HR консултанти, за коуч консултанти, нам, но сега знаеш, им казваме, но ви по друг начин трябва да действате. Нали срещате, че това няма да стане лесно. Когато един австралийски лекар открива, че причината за язва е хеликобактер пилори,
а не нервите, както тогава лекарите обяснявате, да, успокоителност е наясно, джиите. 10 години минаха, 10 години! Той получи много награда за това. Преди, хора, преди лекарите да почват да предписват антибиотик за хеликобактер, който го трепва и представа язвата. 10 години, ви представите колко хора са мъчили през това време. За да се възприемат нещата на Линдзи, на Нина, ще минат също може би 10 години, може и 70 да минат. Защото имаме повреди в мисленето, грешки на мисленето и на менеджерите ми много трудно, на нарците ми е невъзможно. Значи младото поколение, в него ме задежда, аз за това пуснах на разни професори, казах, моля ви се, поканете младите хора да чуят, че има нещо ново, нали, че медицината в кавички се е развила. И всъщност ние от алхимия минаваме вече към химия, нали? Алхимиците, знаете, 4 елемента, земя, вода, въздух, храна, коси. Като се открила Менделеевата таблица от Менделеев. За мен те са Менделеев, не е частната наука и с това ще приключа и ви благодаря.